Поредица от малки масички. Тази е луксозна версия, азиатска с дърворезба, розов мрамор. Например, свещник е простичък модел, класически, на едно основно кръче и 3 допълнителни, мънички и съвсем обикновена, докато не сложим тая красива ваза отгоре. Продължаваме с един семпъл модел отново, само че в светло дърво. Отгоре. И вече не е просто семпла масичка. Следващата отново е луксозна, красива, с месингов обкъл. Можем да сложим отгоре лампа. Класически модел. Светъл цвят. Можем да я поставим до канапе или кресло. Спираме кафе или чай. Малко по-пищен вариант на предния модел с интарзия. Отново на едно кръче.